Защото знам, че всичките момчета нямат бански на лалета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти разкажа, с теб обичам да играя. Ти си принцът на моите мечти. Да, това не е шега. Когато с тебе отивам на кино, екрана светва и в него си ти. Дони, ти вече ти ли си с... Той дигна температура. Загря. Коя друга песен ще ни изпееш? Анна Стефанова Василева Черешки. You cool device, you cool black eyes, on love good kill, on love my pain you pray, on love I wanna but the no touch, I wanna cut you lips. Ужас, направо ти обегна текст. Кой текст? Какъв текст? Има ли текст? Не мога да си го спомня.